Така, сега това е бензиновата помпа. Така, не е необходимо да купувате целият корпус. Нужно е да купите само вътре помпичката, която се сменя. Виждате, ето е вътре. Тази помпичка само, която се сменя, тя е достатъчна, за да ви проработи. Така. Сега. Ето, слагате винтовете. Сега. Всичко вече мисля, че е окей с помпата. Сложихме го, монтирахме го. И ето го горивото. Сега ще монтираме помпата вътре. Така, важното е как се монтира. Ето, буткаме вътре, слагаме внимателно, да не се нараниме. Така, лекичко. Ето, тя започва да дърпа. Ето, така няма да ви стане обаче. Важно е първо да вкараме опръстена. Сега леко изваждаме и това нещо уплътняваме. Когато помпата е уплътнила, ето, вече може да натиснем. Ето, тя сега навдига. Нормално заради бензина, който е горе. Така, сега, ето го, нещо като бидоня. Така, много внимателно го поставяме. Сега, вече когато сме готови, връщаме тапичките. Цак. Ето. Ето. Връщаме. Връщаме тази. Ето. Цак. Сега, ето. Пробваме, ето, по този начин. Натискаме. Ето. Да влезне. Така. И затваряме капачето. Задължително махаме акумулатора. Сега време е за монтиране на акумулатора. Така. Завива. Момента на истината. Подкачаме. Връщаме. Подкачаме. Вуаля. Готово. Това беше.